Здравейте, казвам се Иван Динков и се занимавам с коучинг. Бих искал да ви споделя как интегративното дишане ми помогна в моето професионално развитие и в моето личностно развитие. Всъщност курсът беше 6 модула за около 2 години и оказа много голямо влияние върху мене. В професионалното ми развитие се научих как много повече да работя по-добре с моите клиенти, не само на ниво мисли, но и на ниво тяло, тъй като дишането дава много добра възможност цялото тяло да се свърже. Всички тези емоции, които натрупваме в нашето ежедневие и започваме постепенно да си ги носим като една раничка на гърба и да ни тежат и да ни пречат да се развиваме напред, всъщност чрез дишането да успеем да ги разтоварим и да ги махнем от себе си и да се почувстваме по-леки, да се почувстваме готови за нашето по-добро на аз в нашето бъдеще. Дишането също така от друга страна много ни помага да развием нашата креативност, нашето визуално мислене, дава ни възможност да видим нашето аз в бъдещето си, как по-добре комуникираме с всички около нас, как сме по-спокойни, как сме по-щастливи. В личностен план дишането много ми помогна през тези 2 години да отработя много неща, които бях задържал в себе си. Много тъга, много гняв, който всъщност успя да излезне навънка и да ме направи един по-спокоен, по-добър човек, да ми даде възможност да комуникирам по-добре с моето семейство, с моите приятели и всъщност чрез дишането, когато съм по-балансиран в взаимоотношенията си вкъщи, с познати и взаимоотношенията в моята работа, успявам много по-добре да балансирам своя личен живот и своето професионално развитие.